Ама! Човек сега им са мадурите на колелата. Не съм мъж! И аз неща съм. И аз неща съм мъж. Ще баците за човеко. Какво стана? Какво търсиш там, бе? А там много дълбоко е. Ами кой го прави? Няма ти да мине. Че да си струва буките, не уебам. Баците за човеко, честно. Сой омбре! Стой, hombre, yo no puta mierda, cojones. Не баш се! Където? Аз ще съм мокра гащата до колената. Висока! А що толкова? Аз ще тук не се смея. Ау! Manda huevos, colega. Manda huevos. Давай! No, no, снимай сега ти дай. Дай, не мога си. Мамка му! Аз сме мамин, те сме там. Чакай, че не става. Cojones! Така ще се снимай, Боздаре. Мамка му! Будила, бро. Смешно ти. Сашаци! Cojones? Soy hombre! На мierda, не такова с такова. Аз ти казах, че днес не съм мирал, кажи, че не е мокро. Не. Кой знае как